No ale. Ja ne. Ty špokáš. Да, застана второго, имам 113 стренд, застана второго, имам 133. Давате късмет. Ще го бутна, ник споко. Бутна го малко по-назад. Бате, моля се толкова не грумо. Бате, аз с джеджмента му ударих 8 демидж. Толкова. Точно в мен. И какво ще правиш? Опа. Си малко ни тук. И какво умееш да правиш? Кантър, ако влезне тук, ще го рута и няма унистрел. Но седи в рейнджа. Аре бе, Хасково. А, да отиде ли от друга страна? Не знам. Айде, Тома ще руши. Боднатито тема. Ники, почва го, брат. Че има го? Але, сален симшот. Але, толкова. Много лошо ма налеги. Але, дете. Нищо, аз така накривам малко. Аре, поне да... Да, брат. Аре, да умре поне. Аре, брат. Диван шот имаш? Няма, диван шот. Ааа, не успява да го убия, бати ми дед. Bulgarian Damage Chris, екстра, биха ни българи, екстра. Доволен, стигна толкова са рейните. Сега почвам брата върна. Bulgarian Damage, е това ти играта.